HP и Office One Superstore днес откриха първата HP Print Station в България. Най-голямата верига магазини, предлагаща продукти за офиса и дома, разширява портфолиото си от услуги за малки и среден бизнес в партньорство с Hewlett Packard. Уникалното съчетание на дизайн, избор на медии, формати и качествено производство е новаторско и позволява на всички фирми да постигнат конкурентно способност на достъпна цена. Изключително се радваме, че HP като наш стратегически партньор избраха Office One за първи път в България и за първи път в Централна и Източна Европа заедно да реализираме Print Station концепцията, с което даваме невероятни възможности на бизнеса и на всички потребители в България да ползват изключителна услуга. Проектът продължава с откриването на следващите обекти на HP Print Station в магазините на Office One Superstore на булевард Джеймс Балчер в София и на булевард Владислав Варненчик във Варна.